Звяр! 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 Не я убивайте, не я Това е убивайте. болест! Не я убивайте. Това е болест! Направи харакири. Не я убивайте. Фаня за опашката. Предлагам ви да печем. Канеш, нали си мъж, фаня за опашката? Нали си мъчвания за опашката? Това е болест! Чиста кал! Река извор! Река извор. Тани, сдъпня. Смърт за мишките. Ще викна данс! Смърч за мишките, смърч. Ще викна гереба! Ема аз я давих с въд. Фаня, брато, фаня! О, чаша кола му тук, аз ще чакам. Чай, брато, чай. Чай, брато! Чай, брато! Чай, брато! Бурня! Река ме да е! Ръгни, бе. Ръгни. Хайде да викнем данс! Буркан. Нямам буркан. Айде да ходим! Айде за буркан! Едната ръка е ще изтрудите. Няма филм, брат! Няма филм! Тук няма филм! Тя няма филм, бе, брат. Брато! Трябва да има клип, филм да снимаме. Тя ще умре, бе, тя ще умре. Не бе, човек! Няма филм! Брато, няма филм! Сия, бе, брат! Няма филм! Стой! Оп! Ама тя ще се отдуши вътре. Тя ще се удуши!